Taxi. What did you? Kao ti stan, guys, bar často. Bartan, cikpa jak jest? Angadarczyka. Chopem jest, jak jest pana. Aha, młodzie. Gna! Czas angany, gna. Wachen, ale musi, luch wachen, ale. Nein, bo szum raczu. Ама че съм халки, бе, Рахел? Че съм иди, че съм иди. Сега! Архаин кайни, къде си ли? Че е дзик кайни. Е, дзик кайни, умни, бана, кака цара е. Ще беш над бана, е сестерит хабата. А, да, давай ти. Давай ти, гна, гна, гна. Аз гасам ти е, давай ти.